първи ден от новата седмица. Здравейте, гледате епизод 41 от първи сезон на Всеки следобед с Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и ще бъда с вас във времето до 18 часа. Вижте и темите, които сме ви подготвили днес. Днес във Всеки следобед с Криси очаквайте. Подробности за конкурса Мисис Дама на годината 2015. Гостуват ни журналистът Таня Милушева, която спечели приз за мобилно приложение за туризъм, и Диди Помакова, отличена в категорията Най-добър спа-център. Какви са посланията на звездите тази седмица, ни разкрива астролога Люмьер в рубриката Звездни настроения. Какво трябва да знаем за обединението на кредити? Финансова консултация с Тихомир Тошев. В рубриката ни лица днес ви срещаме с мъжът с много таланти Жоро Пентаграм. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Видяхте нашата страница във Facebook, там е мястото, където можете да коментирате всички теми в предаването, както и да предлагате такива, които представляват интерес за вас. Всеки следобед с Криси, изписано на български език. Още една нова връзка с нас. Имаме си стационарен номер след многобройни запитвания от ваша страна. 02-423-7779. Обратната връзка, знаете, от изключителна важност за нас, така че звънете ни за всичко това, което ви вълнува. Денонощният ни номер, канал 3. 038, канал 3 с съответстващите цифри също е активен. Мястото, където когато сме извън ефир, можете да ни звъните и да подавате сигнали. Така, сега към една петъчна вечер, всъщност петък вечер миналата седмица, когато за седми пореден път бяха раздадени наградите Мисис Дама на годината 2015. Над 250 дами със собствен бизнес и постижения в различни сфери бяха номинирани в 27 категории, но само 8 получиха награди. Две от носителките на тези престижни отличия са при мен, а това са Таня Милушева, която получи приз в категория популяризиране на българския туризъм, и Диди Помакова, която е носител на наградата най добър спа-център. Здравейте и добре дошли! Здравейте! И честити награди! Мерси, Криси! Разкажете ми, какво са за вас тези награди? Важно ли беше това отличие? Наградата винаги е признание и всъщност е много голяма отговорност, защото тя тежи наистина. Много труд, много благодарим на организаторите за отличията, за статуетката, за признанието. Таня, за вас какво е наградата? За мен първо наградата беше изненада. Бях сюрпризирана, и то приятно, защото не я очаквах. Сега, от позицията на времето, два дни след събитието, разбирам, че това наистина е нещо много значимо за мен, защото това е една оценка на труда, един 5-годишен труд, който сме положили с моя партньор. Държа да кажа Валери Захов, който има огромен принос в това, за което аз получавам наградата. И сега искам да използвам тази възможност да благодаря, защото тогава в емоцията си дори не успях да благодаря на организаторите за наградата, която получи. Разкажете ни всъщност с какво се занимавате и кое допринесе за получаването на тази награда? Популяризирате българския туризъм по един много интересен начин. Интересното при мен, че аз се занимавам с много неща. От превенция на детската престъпност, която съм работила дълги години, през модата, която дизайнерството е откакто жената е проговорила в мен, а с популяризирането на българския туризъм, на забележителностите в България, се занимавам конкретно от 5 години. Обичам да пътувам. Сега това се превърна и в моя страст. Снимането. Оказа се, че доста добре се справям и зад обектива, и пред него, тъй като попадайки на дадени места, където се организират фестивали с България, много често се получава така да бъда един пряк участник в цялата тази ферия, бих казала. Диди, нашите зрители те познават от всичките рубрики за красота, в които си наш съветник, но за тези от нашите зрители, които не знаят точно с какво се занимаваш, разкажи повече и за това, което ти правиш. Преди да разкажа за себе си, искам да допълня, защото аз имах възможността на
вечерта на церемониите да видя нейния труд. За пръв път се запознах с нейния труд и беше много впечатляващо. Наистина, хубавите кътчета на България, съответно тя зад обектива и пред. Много, много интересно и много впечатляващо. И дано популяризираме по този начин чудните, малките чудни кътчета в България. Нашите зрители наистина ме познават от двете рубрики. 15 години работя като естетик. Започнала съм от малък квартален салон, докато се стига до момента да получа тази статуетка за най-добър спа център и си изключително много се гордея. Затова искам да благодаря на моя съпруг, който е винаги до мен и ми помага наистина да реализираме мечтата в едни градски условия да направиме истинско day spa. За обикновената домакиня, за нашата зрителка, да може да дойде и да релаксира. Всъщност това е нещото, което ви обединява, може би. В различни сфери сте успешни, но пък имате подкрепата на съпрузите си. Важно ли е да имаш на кого да се опреш вкъщи и в бизнеса, в професионалното си развитие, за да бъдеш успешна жена? Силното рамо е много важно. Ми, според мен много е важно двамата да гледат в една посока. Пътя им да бъде, светоусещането за живота да бъде едно и също. Казахте, че пътувате много с вашият съпруг и всъщност последното ви мобилно приложение е насочено към тези местенца в нашата страна, които са не чак толкова познати. Кажете ни, кои са местата, които задължително трябва да посетим, за които не знаем много, определено си заслужават. О, местата в България са страшно много. Даже така нашата идея беше да покажем не толкова известните места в България, които се познават дори от чуждите туристи, а по-неизвестните, но достатъчно атрактивни и привличащи вниманието. Много са наистина. Странджа. Би трябвало да се посети Странджа. Това е последното лято, което бяхме там. Това са едни оброчища, които се намират там, Инди Пасха, Света Марина. Като тръгнем от съвсем южната точка, югоизточна България, те стигнем чак до Дуранкулак, където е, например, храмът на, Кибела. Много, много, страшно много интересни места има в България и аз смятам, че нашата мисия, поне аз така съм го приела като мисия, е на хора, които вършим някаква обществено полезна дейност, защото искаме да покажем на младото поколение, че имаме история, имаме традиции, имаме природа. Всичко това трябва да ни кара ние да се гордеем, че сме граждани на България. Безспорно е така. Да се върнем на конкурса. Всяка година Мисис Дама има някаква благотворителна кампания, която подкрепя. Тази година на какво се обръща внимание? Днес, тази година каузите са четири. Едната от каузите е детенца с заешка уста, да се съберат пари за операцията. Второто е за многодетна майка, която безотговорният баща ги е изоставил. Имаше дама за след онкологична операция за бюстопластика и още една кауза. Четири са каузите, но в момента не мога да се сета, ако Таня може да ми помогне. Искам да... Като не е толкова важно да, с конкретно да, но... каква е. Не, в момента, Криси, не мога да ти кажа за четвърта кауза. Може би ще се сета по време на разговора. Искам да кажа, без да правим реклама, че днес СПА центъра работи благотворително. 50% от оборота ще бъде дарен за една от каузите. И още в вечерта на номинациите аз казах, след като получих статуетката, че каузите са много, в случая са 4, парите никога не стигат. И всички гости получиха талони с 20% отстъпка от моето СПА меню. Всички, които в рамките на един месец се възползват от която и да е процедура, цялата тяхна сума ще отиде също за каузите. В рамките на един месец. За което пък аз да върна топката сега обратно, за хубавите думи, които казахте. В същата вечер аз имам се впечатлих как в момента ли ви дойде, но да. Точно какво да направите. Да. Това нещо няма да лъжа, че е в момента. Това е отработено. Аз съм го работила, когато получихме Day Spa на годината за 2014. Тогава имаше отново благотворителна кауза и тогава се случи със сълзи на очи
просто отвътре ми дойде и тази година го повторих. Не е първата, всъщност, благотворителна кампания, която ти подкрепяш. Присъедини се и към кампанията, която ние от Канал 3 подкрепяме, именно тази за дечицата, които нямат възможност да ходят на училище поради липса на дрехи и обувки. Каква е личната ти мотивация да го правиш? Защо е толкова близко до теб? Димитрина Стоилова, името с което съм позната в обществото и сега вече сменяйки фамилията, взимайки фамилията на съпруга си, винаги е била съпричастна към различни благотворителни каузи. С каквото съм могла, винаги съм помагала и ще продължавам да го правя. В църквата, когато влезна и запала своята свещичка, нещо много лично ще кажа за зрителите, винаги се моля да имам много клиенти, защото това е от клиентите, аз изкарвам своите пари, да имам много клиенти, за да мога да правя повече добри неща. Включих се, да, ние с теб разговаряхме и в гримьорната, че не можех до последно да се свържа с дамата. Гримьорната ще се чухме, направихме своята връзка, така че надявам се повече дечица да се върнат в училището и това да не е проблем, че нямат обувки или дрехи, за да стигнат до училищния чин. Да. Отправяме призив и към вас. Повече информация можете да намерите на нашата Facebook страница, ако желаете да подкрепите и тази благородна инициатива, която поде всъщност нашият стилист Ивета Петрова. Можете да намерите информация на Facebook, а пък ако имате възможност да дарите дрехи или обувки за тези дечица, ние всички ще ви бъдем много благодарни. Да се върнем отново на церемонията. Таня, споменахте, че сте била изненадана. Какво друго ви направи впечатление? Какво отличава този конкурс от другите конкурси, които са за омъжени дами, за красота, за външен вид? Ами, този конкурс, според мен и другите конкурси, които госпожа Меги Савова организира, всичките са свързани с благотворителност. Всъщност това, което и омъжените дами, и бизнес дамите, и бабите на България правят, всичко е свързано с благотворителност. Това са едни жени с своята харизма, с своята професия, със своя бизнес, които имат възможност около себе си да събират съмишленици и по този начин да помагат. А кое е нещото, което прави една жена дама, което я прави успешна, което наистина я определя като жена с главно Ж, лично за вас, от вашата позиция? Първо ще кажа за организаторите, когато говорихме за конкурс и изобщо за организацията на конкурса, като каза Мисис Дама на годината, нали, много често казват, но защо по този начин. Мисис е добре образована дама. Идва от френски, от мадмуазел, ти знаеш много по-добре. И винаги, когато гледаме различни филми, жените, които образоват децата, нали, са добре образовани, добре изглеждащи, стабилни и всъщност оттам идва Мисис Дама на годината. Отличието е за бизнес, няма никаква... Не говорим за конкурс за красота. Говорим за добре успяли жени, които се борят с живота и съответно за тях не седи човека Хикс или Игър, който да ги подкрепя. Не, че няма. Не е без подкрепа. Не е без подкрепа, но не говорим, че са опознати в обществото като половинките на някой. Това е нещо, което и онзи ден на самия конкурс се каза и в почти всички пиар материали се започва. Едно от водещите изречения е това. Дама ли е според вас българката или живота толкова я очуква, ако мога да използвам този израз? Може ли да бъде предвид днешния ни живот, предвид всички отговорности, които са стоварени на женските плещи, една жена дама? Или все по-назаден план остава това? Факт е, че съществува такъв конкурс и факт е, че дори има... Дори не само за конкурса, да, по принцип. И в случая, че има 7 номинирани и наградени от толкова много, 250 и самата каза в анонса, смятам, че има България. Колкото и по-трудно да е. Аз смятам, че една жена, за да бъде определена като дама, тя трябва първо да уважава себе си, да има самоуважението към себе си и след това вече да очаква и от другите. Аз за себе си мога да кажа, че винаги съм се чувствала дама. А става ли се в последствие дама или една жена се ражда по този начин? Смятам, че се ражда. Добре, Диди, за теб? Може би и за мен. Каква е ролята на мъжа до една истинска дама? Споменахме, че е подкрепа, безспорно.
На 100%. При мен е подкрепа бащата на детето ми, което е най-важното нещо. Приоритетите, след като станеш майка, ние сме говорили с теб неведнъж, се променят. При мен в случая е 100% подкрепа, за да осъществя проекта, да имам СПА-центъра. Таня, за вас? Ами, жената трябва да бъде карана всеки ден да се чувства дама. Това е човекът до нея, който да я кара да се чувства така. Кавалери, истински джентълмен ли само може да накара една дама да бъде? Така смятам аз. Добре, от тук нататък какво ви предстои в личен план и свързано с конкурса, някакви активности? Това, което споменах при мен, е благотворителната кауза. За това всъщност и влезнах в този конкурс, защото за мен е много важно, ставайки популярно лице през последните години, започвайки да се разпознавам в обществото, искам много повече да мога да помагам, защото аз в годините съм работила под различни форми, но когато си сам е доста по-трудно. Когато сме много вече, ето в случая, говорим за едно семейство от различни наградени през годините бизнес дами, се надявам да сме повече. Надявам се по повод днешния ден, съответно, докато аз съм в твоето студио и давам интервюто, при мен да тече много работа, за да можем да бъдем наистина полезни. 50% от паричките отиват за тези каузи. Днес 50% от нашия оборот ще бъде за една от каузите, а до края на месец април всеки един ще може да се възползва да релаксира при нас, а ние да дариме 100% от стойността. Таня, вашите цели в близко бъдеще? Както ви казах в началото, аз дълги години съм се занимавала с превенция на детската престъпност. Това означава, че деца с много проблемни семейства, всичко идва от семействата. Към днешна дата също се занимавам с деца с проблеми. В училище съм педагогически съветник. Ежедневно смятам, че давам своя принос в това да помогнем на децата с проблеми, на децата, чието семейства имат проблеми. По отношение на каузата, в която така от конкурса ще проистече по-нататък, смятам, че бих могла да подкрепям тези млади, напористи дами в тяхната дейност. Аз ти пожелавам на Таня по-малко работа. Вече човек с какво се занимава, освен за това, което я поканихте. И пожелавам по-малко проблемни деца в България, по-малко семейства, които да имат такива дечица. За съжаление, децата са много хубави. Децата са хубави. Но проблемите идват от семействата, от социалните им проблеми, от това, че те не могат да отделят повече време на децата си, от това, че не е важно децата, както една майка казва, аз съм го записала на толкова много неща, и на пияно, и на китара, и на плуване. Казвам, а колко време вие заедно прекарвате с него? Достойно за уважение това, което правите. Адмирации, поздравления още веднъж за наградите и дано наистина има повече дами като вас. Благодаря ви за това, че бяхте при мен и успехи. Мерси, Креси. И ние благодарим. Сега продължаваме с едно видео, което взима назаем от мрежата, в което ще видите как се приготвя сладолед на улицата в Тайланд. Вижте. We'll be right back.
На време и за звездните настроения, с какво да внимаваме и към какво да се насочим през периода 30 март 5 април, ще ни каже астрологът Люмиер. Здравей и добре дошъл! Здравей, добре заварила. В последния и предпоследния ден на месец март най-после си отива този месец. Хубав ли беше за тебе? Как ми се ще? Прекрасен беше за мен, само дето с тези промени във времето от чисто женския месец ми дойде в повече, искам да е пролет вече. Искаш да е пролет. Тя започна още на 21 март, ама днеска се усеща, че е пролет. И така, на 30 март, дами и господа, здравейте, забравих да ви поздравя нас. Вижте, като видя водищата, аз се забравям, сега оператора са подхилва и има право. Така, здравейте, желая ви един хубав ден, една хубава седмица и особено последните дни на март. Това се отнася за вас, дами. Днеска, 30 март, понеделник, Луната все още е в знака Лъв и е нарастваща, което е един много добър период, ама внимавайте, дами, за пазаруване на дрехи, шопинг терапия. Ей, какво по-хубаво от това? Сега не казвам дали ще бъдат бутикови или ще бъдат от секонд хенд, но това както вие се решите. На 31 март, утре, вторник, Луната ще навлезе в знака Дева и ще бъде все още нарастваща. Когато Луната преминава през знака Дева, тези дни са подходящи да изпратите, внимавайте, не само вие, дами, а и вие, господа, да изпратите вашата автобиография, вашето CV, както сега е модерно да се казва, както и да се явите на интервю за работа. Може би точно това, че е 31 март, едно число, което ще ви помогне да успеете във вашето кандидатстване. Сега може да отделите също така и време за поправка в дома си, може би това е пролетно чистене, или за начало на ремонтна дейност. Просто ви съжалявам. Като не забравяте да обърнете внимание на домашния любимец или да вземете такъв, ако все още няма във вашия дом. Разбира се, това ще бъде една наистина голяма радост за вашите деца. На 3 април, значи до 3 април, сутринта, Луната ще бъде се в знака Дева, на 3 април тя ще влезе в знака Везни и също е нарастваща. Постарайте се, дами и господа, да осъществите всички планувани срещи през този период, за да се радвате на успешни резултати. Не пропускайте също така светски събития, на които сте поканени. Не махайте с ръка, вики, абе, там ли няма да отида, то някакво модно ревю, какво ще правя там? Не пропускайте да отидете, защото имате възможност за нови бизнес контакти, а някой от вас може би и за нови интимни контакти. Значи задължително посетете светските партията. На 4 април събота се наблюдава фазата на Луната, пълнолуние в 15 часа софийско време и след този час тя започва какво да намалява. Значи до тогава расте, след това започва да намалява. Тези от вас, които искат да провеждат лунна диета, точно събота е подходящ ден. Събота от 15 часа до неделя 15 часа. Ако гладувате, дами и господа, имам предвид да пиете само течности, може да се разделите с някой и друго килце от вашето тегло.
Ако искате да бъдете подкрепени в желанията си за успех, при да си легнете, внимавайте, сега ще ви кажа една магия. Нали? Знаете, че всеки месец имаме пълнолуние и в пълнолунието винаги съобщавам нещо магическо. Ако го направите, вие ще бъдете изпълнени с желание и, разбира се, с успех. Ако желаете или ако искате, преди да се легнете, става въпрос в събота вечерта, поставете на прозореца дребни шарени бомбони в различни цветове в кръг. Направете едно кръгче. Така както луната е кръгла по време на пълнолуние, така и вие направете този кръг от бомбони. Казват, че през тази нощ, внимавайте много, елфите излизат да танцуват и ще изразя своята признателност към вашия жест. Като през следващите дни ще ви изпратят много-много радост и много успехи. Във всяка една област. Не дайте да мислите само за интимната или само за работната. Не се усмихвай, хубавица, така е. Всяка една област може да успеете. И така, хващам първото рогато за... Рогата, това е зодия Овен. Звездите и представители на зодия Овен ви обещават добри отношения с любимия, който ще ви радва с дребни подаръци. Абе, кой ви ги дава? Дребен, ама подарък. Освен това, с удоволствие и ухолен живот. Специално за хората на изкуството, те дават творчески импулси. Седмицата е изпъстрена с големи възможности за тези, които проявят смелост и умение да се възползват от тях. Ставате център на внимание и може да сте сигурни, че талантът и уменията ви, които притежавате, няма да останат незабелязани от околните. Дай Боже шефа ви да ви обърне внимание. Създавате нови приятелства или подновявате стари връзки. Възможност да научите много и да се възползвате от познанията си. Хайде, стига ви толкова. Следващото рогато, това е Телеца. Романтичният ви живот и семейните отношения ще вървят доста гладко и през тази седмица. Както обикновено ще се грижите за семейният уют. Еми, то наближават празници, великденските празници, естествено трябва нещо да направите. През по-голямата част от седмицата ще се радвате на добро здраве и на много енергия. Въпреки, че събота, което е 4 април, може да ви изненада с леко неразположение. Това може да се дължи и от неподходящото ви облекло за сезона. Пролете, никой не е казал, че е лято и още в месеца има буква Р, все пак сложете една връхна дреха. Седмицата е подходяща както за любов, така и за спортуване. Дайте се свобода, ако искате уменията ви действително и при вас да бъдат забелязани. Зодия Близнаци, те пък Макси Морец, вечно нещо се борят, вечно нещо търсят и все са недоволни един от друг. Седмицата, която отново обещава любов, както и желание за приключение. Но ще се задоволите с вече съществуващата връзка. Усилията ви в спорта или в дома ще бъдат възнаградени. Вложете поне малко въображение, така всекидневните и неприятни задължения могат дори да ви се сторят и в известна степен и доста вълнуващи. Като възнаграждение за вложените усилия ще се възнаградите с някоя интересна покупка, лично за вас самите. Или пък очертават се прекрасни възможности за инвестиции в сфери, които ще окажат доста доходоносни. Тук не влиза хазарта, внимавайте. Зодия Рак. Какво да измисля за зодия Рак? Ще видя какво са написали звездите. През настоящата седмица постарайте се да не изказвате мислите си на глас. Най-добре е представители на зодия Рак, независимо дали жени или мъже, трайте се през седмицата и много не се обажда. Особено, когато не ви питат. Бъдете практични и така ще се умеете. Добре да се организирате в работен аспект. Стремежът ви да научите повече ще заангажира по-голяма част от времето през седмицата ви. Бре,
човек да ви се не надява. Вие пък се оказахте и доста любознателни. Очаквайте улесняване на печалбите и увеличаване на шанса в сделките. В различните начинания ще имате щастлива ръка. Не е изключена подкрепа от родител, независимо дали е майка или баща. Седмицата също ще бъде обогатена с възстановяване на приятелските ви отношения с по-възрастни личности, с които сте прекъснали контакта. Казах приятелски, не се усмихвайте вие, госпожо, не са любовни. Зодия Лъв. Той е нито е рогат, какво е, не знам. Няма да можете да се противопоставите на чувствените си желания, на стремежа си към рисковани печалби, тъй като необикновени ситуации, в които незнайно защо винаги попадате, ще унищожават вашата устойчивост от части. Могат да се пробудят подсъзнателни спомени и интуитивното ви въображение. Децата ще ви сервират неочаквани събития. Разбира се, не трябва задължително да бъдат лоши, но ако са свързани с финансите, естествено няма да ви е много по-мирак. Ще бъдете приятелски настроени към всички и, разбира се, готови да помогнете, ако някой поиска това от вас. Това се отразява особено на романтичния ви партньор. Гледате оптимистично на света и по този начин мисля, че успеха ви е сигурен. Зодия Дева. От духовна гледна точка, представители на този зодиакален знак, това е благоприятен период. Става въпрос за седмицата от 30 до 5 април. Може дори да е един от най-продуктивните в научно-изследователската ви дейност. Възможни са пътувания предимно по работа, по бизнес, но планираното по имотни проблеми сигурно няма да се осъществи, като в основата на това стоят, разбира се, вашите роднини. Неочаквано посещение в домът ви или в офисът може да промени реда в къщата и да наложи отлагане на планираните бизнес срещи. Желанията да увеличите доходите си и да закупите нови неща ще бъдат с подчертан успех. Възможности за благоприятни инвестиции. Все пак вдибавайте в какво инвестирате или с кого се сдружавате, за да инвестирате. И така, вървейки, най-после стигнахме до зодия Везни. Седмица изпълнена с емоции. Тези, които намерят сили да се преборят с опонентите си, ще бъдат много добре възнаградени. Проявете малко инициативност и пред вас ще се открият неподозирани възможности. Приятелите ви ще доставят удоволствие. Бъдете внимателни при шофиране, да не стигнете до флиртуване с органите на реда, наречени КАТ. Емоционални изблици от ваша страна или от страна на другите могат да застрашат успеха в работен аспект, както и сигурността ви на работното място. Не, разбира се, при вас не са изключени разправи за пари в семейството. Явно края на месеца, началото на другия, пак и празници идват, а домашния бюджет съвсем е изтънял. В кисията няма почти никакви парички. Стига ви толкова, зодия Скорпион. Финансова стабилност и семейно благополучие ще бъдат на първо място за вас през настоящата седмица. Полагате големи усилия за постигане на целите, които сте си поставили. Семейството ви трудно ще възприеме настъпилите у вас промени и ще негодува срещу вашата отдаденост на работата ви. Налага се да ги убедите, че това е за тяхно добро, това е за общо благо. Работейки повече, вие сте с надежда, че ще изкарате малко повече пари. Тъй като кипите от енергия, намерете време да отделите внимание и на вашите близки. Обхванати сте от нова вълна на оптимизъм за близкото бъдеще, с което се поставите още по-високи цели относно кариерата и творческите ви изяви. Зодия Стрелец. Внимавайте, той е опънал стрелата и всеки момент тя ще получи
прелети, може би, покрай вас, дано не ви улучи. Предавате нова сила на изразителността си. Умът ви, представители на зодия Стрелец, ще действа на бързи обороти. Ще регистрирате големи успехи, ако участвате в съревнователен тест, който изисква бързина на мисълта и разбира се, че вие ще се справите отлично. Интелектуалните занимания ще ви привличат. Ако сте зажеднели за нежност, за топлота, няма да ви е трудно да намерите сродна душа. Седмицата е изпълнена за някои от вас много пътувания и излизания с приятели на чашка или пък на дискотека. Провеждате многобройни телефонни разговори, свързани не само с бизнеса ви, а и с уреждане на личните ви взаимоотношения. Зодия Козирог. Вашата работоспособност е на преден план отново и през тази седмица. Ще бъдете загрижени за финансовото си положение и материална сигурност повече от всякога. Обмислите много внимателно, представители на зодия Козирог, всеки по-сериозен ход. Здравето ви е общо взето в добра форма, но има опасност да се преуморите от работа. Все пак ви остава време за развлечения и при вас за пазаруване. След посещение на косметичния салон ще се гордеете с външността си. А защо и не с фризьорския салон? Така стопявате охладнелите отношения с любимите хора и интимния ви партньор. Явно ще имате нова визия за предстоящите великденски празници. Зодия Водолей. Безкрайна вода, безкрайни желания, а всъщност е безкрайен въздух. Седмицата може да премине под мото за работа в дом, за организация при решаване на семейни и домашни проблеми. Ще продължите да се интересувате предимно от парите и сигурността си. Вниманието ви отново ще бъде заето с вашето близко бъдеще. Налага се да осъзнаете, че удобството и комфорта, които се стремите по някакъв начин 100 на 100 да създадете у дома си, ще ви струват в известна степен и доста скъпо. Помислете дали в тези кризисни времена си заслужава да го направите. Посредник ще ви насочи към бъдещите ви сътрудници или бъдещ бизнес партньор. Слушайте се в съвета му. И накрая, както винаги представители на зодия Риби, настоящата седмица се откриват няколко възможности, забележете, няколко, не една, а няколко, да подобрите финансовото си положение и да напреднете в кариерата си. Вие сте май за завиждане, как мислите, а? Хайде ни го казвам пред другите. Напредък в кариерата може да означава и преместване в друго жилище, както и преместване в друго населено място. Основният ви проблем ще се състои в това, че ще бъдете прекалено импулсивни. Просто ме изненадвате. И разбира се, това може да ви създаде да бъдете нетърпеливи, а може и агресивни в най-неподходящ момент за вас. Желание да притежавате скъпи вещи все още не кореспондира с финансовото ви състояние. Затова забравете тези мисли. По-добре използвайте наличните си средства, за да внесете необходимите подобрения в дома си и да заздравите отношенията в семейството си. Дами и господа, това бяха прогнозите, т.е. посланието на звездите за вас за седмицата от 30 март днеска до 5 април. Благодаря много. Хубава седмица ти пожелавам и до другата седмица. Аз също ти желая една хубава седмица. Дано да е слънчево и да бъде все така усмихната до следващия понеделник. До следващия понеделник. Сега останете с новините и Габриела Василева. Имаме готовност да ви покажем на живо и пресконференцията на голямата звезда на италианската музика Тото Кутуньо. Веднага щом вече имаме готовност да ви я покажем, очаквайте в програмата на канал 3 само и единствено при нас какво ще каже голямата италианска звезда. А ето и другите теми, които предстоят във времето след 17 във всеки следобед.
Във всеки следобед с Криси остава да видите. Какво трябва да знаем за обединението на кредити? Финансова консултация с Тихомир Тошев. В рубриката ни лица днес ви срещаме с мъжът с много таланти Жоро Пентаграм. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък между 16 и 18 часа.